тържеството по случай 3 март. Ден на освобождението от османско иго. За нас е удоволствие, че гости на нашето тържество са господин Данчо Трифонов, заместник кмет на община Тополовград, госпожа Надка Динчева, кмет на село Хлябово, госпожа Дора Петкова, директор на нашето училище. 3 март, чакам празник, свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. 3 март, прославен ден, празник, скъп на свободата. Нека погледи сведем и целунем знамената. България, това е слава. България не се продава. Честит национален празник, българи! Браво! 3 март. Най-българският ден. Свещена дата за всички нас. Защото на този ден, преди 144 години, след 5-вековно османско иго, България възкръсва за нов живот. Днес хиляди българи тръгват към връх Шипка, за да се поклонят пред подвига на опълченците, оставили кръвта и костите си. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори! Българче и силна, майка мене е родила, с хубост си багала, билна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българен да се нарича, първа радост е за мене. Аз съм българче свободна, в край свободен аз живея. Всички българско и родно любят, таче милея. Аз съм българче и разна, ни велики славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Зад нас са записани имената на едни хора, които също като нас са обичали хубавата храна, хубавите дрехи, мечтали са за хубави коли, мечтали са за хубави къщи. Обаче, когато един ден камбаната на църквата е забила тревожно, забравили са всичко, сложили са в една торба малко хляб и вода и са дотичали ето тук в центъра и са се строили, за да пазят България. Нека всеки сам пред себе си да обещае, че ако някой ден пак камбаната забие тревожно, ще забравим всичко и ще дотичаме, за да пазим България. Великолепно изпълнение, готови сте направо за Тополовградския театър и за сцена. За сцена. Момичета, които така прекрасно и хубаво четат
на хубавия български език. Много ви благодаря. Прекрасно. Позволете ми от името на кмета да зарадвам това, което да се радва всички деца. Черпите с бомбони. Колко хубаво, браво. Заповядайте и разбира се, уникалните и традиционни български мартиници, с които не трябва да забравяме и в света сме известни. Браво! Благодарим! Сте живи, здрави! Благодарим! Бели и червени като тия мартиници. И вие! И успех! И вие благодаря! Също благодаря и на госпожата. Прекрасни бяха вашите учители. Слушайте ги. И аз мисля, че те няма да сгрешат. Само нагоре и напред. Браво! Да живее България! Браво! Да живее България! Аз знам, че друг